Какво е? Вуаля! Яйца, с черупка и сурови. Знаеш колко време ги прави, бе? Да, от 40 минути. Не! 40 минути и 37 секунди беше. Брат, заебя яйцата, какво ще правим с Калин? Какво да го правя Калин? Техте, нали са го правили? Тъп ли си, брат? Не, бе. Какво да го правя? В смисъл, кой има на човека? Как какво? Човека на 20 години е станал, жена не е докоснала. При аз какво трябва да направим? Ние какво трябва да направим? Жена ли да му намерим? Въй, да, точно това ще направим. Жена ще му намерим. И от яйцата ще го почерпим. Не го черпим се само. Дай поне жена да му намерим. И как по-точно ще го намерим жена? Сайт за запознанства. О, да. Звъни му, дедо. Да, ще му звънна, чакай. Ало, Калин, я в апартамента. Имам работа, човек. Каква работа имаш, бе? Казах, идвай, бе. Не. Абе, няма такива. Айде, чакаме те, идвай. Добре, добре. Айде, чао. Айде. Идва. Ей го нашия, бе, Калинчо. Аре, Калинчо, влизай, бажанак. О, как е? Здрасти. Те си яйца, какви са, бе? Не питай яйцата, влизай, садай. Много важна тема ще говорим. Садай. Ай, Калинчо, ти са със страничка, ще се обесиш, а моето очи. Да, махна. Няма, бе. Не мога, Той се одуши нашия, бе. Добре, момчета, аз сега закосвам така. И как за който ти никога не си имал приятелка, не трябва да се намерим, няма цял живот да стоиш сам. Това не ми звучи добре. Момчета, аз да взема да се тръгвам. Не сте само с глупости. Стой. Сядай сега, значи ние с него тези неща много добре ги разбираме, имаме опит. Знаеш колко? Сега всичко ще обясним. Момичета харесват лоши момчета, брат. И като каза лоши, не да плюш по земята и дърташ кошчета, искам да са високо самочувствие и по-високо его от теб. Ама аз съм 1,70 м. Метър и 60 си, ама добре, по-високо от мен тогава. И помни, трябва да ги разсмиваш. Да ги размивам. Знам един много добър виц. Знаете ли какво започва с К, има У в средата и завършва на Р, влиза отпред и отзад? Кондуктор. Не, кур. Не, без лице. Ми то остава само една стъпка. И тя е? Ще направим профил в сайт за запознанство. Това пък за какво беше? Трябва да си сложим снимка в профила просто. Те профил е готов между другото, снимката е добре. Името е брутално. Какво е името? Калин 69. Брат, Калин 69 е бомба. Как бе? Как бомба, бе? Нещо по-хубаво няма? И хубаво, ще го сменя на Баджанака 69. Калинчо 69 си е супер. Какво да облека? Така супер, брат. Майко писа, имаме кандидатка. Я. Бъй, ти още записа, брат. Стига, бе. Наистина ли, момчета, може ли да видя? Не, ще ги видиш направо на среща. Добре, не, защо? За да е по-интересно и по-забавно. Мисля, че си готов. А къде ще са срещите? Е как къде? Много такъв е не, то отвори много скоро. Има и най-различни игри, брат. От вида на PlayStation, VR стая. Няма да ви е скучно, сигурен съм. Здрасти, ще може ли? 2 кафенца тук да сложиш. Благодаря ти. Така. Момчетата така да са лоши момчета, така че ще бъда. По-лош няма да са виждали. Ти си Калин. Да, аз съм. Приятно е да съм аз. Калин. Ти иначе как си смисъл тук? Заповядайте. Благодаря.
Викам, как си смисъл? През свободното време какво правиш? Ставам, иначе рисувам, ходя на фитнес, харесвам мотори, имам... Мотори? Често бе, аз много ги харесвам. Кой беше, що не вдима? Майка ме, мама, Кой? Гаджето, Имаш гадже? Не, в смисъл на брат ме. Както и да е, какъв тип мъж ще харесваш? Като цяло няма претенции, в смисъл единственото нещо, което ме отвърждава от нещата са татуировките. В смисъл, как можеш да направиш цялото тяло татуировките е бати грозно. Разбрах, сгафих да преминем към втората. Добре, втората явно няма да дойде. Да видим към третата. Здрасти. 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 И помни, трябва да ги разсмиваш. Това е един много добър виц. Знаете ли какво започва с К? Между другото, искаш да ти кажа един виц? Добре. Значи, знаеш ли какво има курс, смисъл какво? Не бе, как си смисъл? Оф, как да съм, времето навънка е ужасно, мрачно, вали. Задушавам ли та? Що ти се казва, че ги задушавам, ама... Не знам да скажи. Не, не. Но трябва да дигна спешно между другото. Какво как да е много, брат, те направо защо не става тази третата, аз се чуя как да я разкараме вече, да я бахти. Не става. Взема чашката свободна, бе? Да, взема. Благодаря. А гледам тук момичета влизат нещо май не бъде работа, бе. Да, мали направо ти казвам, не питай. В смисъл, първата е някаква машкара, втората дори не дойде, третата не спря да говори човек. Братле, с тези претенции единствената ти приятелка ще се остане Десислава. Десислава. Прав е. Човек, писна ми направо, следващата, която дори вече я вземам направо. Дори и зомби да е. Кърън, приятно ми. Смело. Не.